Здравейте, аз съм Bumblebee и в това видео ще ви покажа какво изобретих в Minecraft. Това е Triple Piston Extender, който е от таван. Всъщност това е той. Това там е експеримент. Това е той. Напълно е скрит с тавана, както се вижда. И когато се натисне, се отваря. Ето е системката. Не е от най-компактните, обаче пак върши работа. Отнеме и доста време дори да го компактизирам до толкова, както и да е. Това са 3 блокчета надолу. В момента доста трудно остана, тъй като трябваше да използвам бъг в Minecraft, за да ги апдейтвам тия блокчета чрез този sticky piston, но се получи. Там виждате как излезна. Доста е готино. Направих си така врата, като порта стана. Ето. Въпреки че за 3x3 врата това не е хич удачен начин. Това беше просто шоукейс на Triple Piston Extender. За 3x3 врата. Ето това е, обаче в момента сме се съсредоточили върху Triple Piston Extender, който съм създал. Може взето как работи. Избутват си се пистъните, най-горните, избутват следващите и така, докато се стигне до най-долу. Обаче има едно място, когато остават ето така. И в този момент предавам сигнал по диагонал от тази страна, ето отдолу. Това се пада диагонал на блокчето. И те всъщност не се активират, но обаче ако се апдейтнат, което идва с апдейтването от този sticky piston, като се избутва това блокче тук, те се апдейтват долу. И обратното е абсолютно също. Това беше най-трудното, да ги синхронизирам всичките неща. И тук, за да стане по-компактно, съм използвал със redstone блок. Доста работа си беше. Сега ще ви покажа общо взето в какво се състои бъгът, който съм използвал. Значи, имам така, redstone сигнал, не прави нищо. Апдейтнали това блокче, както виждате, sticky pistonът се задейства. После какво става? Този сигнал изчезва и ако го апдейтна отново, пак ще спре. Също така имам няколко комбинации. Така е. Ако махна блокчето и тогава махна този сигнал, ще ми трябва... това точно съм направил, за да останат екстенднати и това блокче да се прибере. И после ще ми трябва нов сигнал просто. Не беше чак толкова трудно, обаче доста работа имаше по целия дизайн, така че направя го. Благодаря за гледането и чао!